Скъпи приятели, скъпи съмишленици, за нас е привилегия и удоволствие да ви представим един съвременен проект за STEM обучение на малки ученици, който да доведе в своето развитие до провеждане на състезания по роботика между отбори на национално и по-късно на международно ниво. Отправна точка в концепцията и посланията на проекта е Средиземноморието, което е затворено защитено море на 3 континента – Европа, Азия и Африка. Средиземно море се възприема като една от люлките на европейската цивилизация. Наричат го инкубатор на западната цивилизация, тъй като благодарение на културния обмен, възникнал поради търговията, културата, някои от най-великите цивилизации са се развили на неговите брегове. Така както изкуствата, също и науките, астрономията и математиката са преживели голям разцвет около Средиземно море. Средиземноморието включва над 10 000 острова, в които живеят повече от 15 милиона души. Познаваме неговия наситено син цвят, а във водите на морето могат да бъдат намерени над 12 000 вида организми, дори ендемични, като костенурката карета и средиземноморския тюлен. Средиземноморието всъщност създава мултикултурен микс, изваян от крайбрежни народи с различни религии, ценности, нагласи, стилове, които чрез своите пътувания и колонизации са се научили да обменят стоки и продукти, изкуства, занаяти, да живеят заедно и в голяма степен да разчитат на своята солидарност и взаимно уважение. Средиземноморието е съжителство на идея, чувства, култури, начин на живот и творчество, пише визуалният артист Йоргос Лазокас. И до днес Средиземно море остава неразделна част от световната търговия, корабоплаването и, разбира се, туризма. Ето защо необходимостта от намиране на начини за опазването му е много наложителна. Ще разгледаме заедно структурата и особеностите на състезанието по образователна роботика, чиято подготовка започна през октомври, а директният сблъсък на отборите е предвиден за месец март. Състезанието се провежда в няколко категории, в които се срещат ученици от началното и първите класове на основното образование. Първата отворена категория STEM включва 2 възрастови групи, от 1 до 3 клас и от 3 до 6 клас, тъй като през тези години учениците показват доста бурно развитие и дори една единствена година от образованието им е от съществено значение. В настоящата презентация ще разгледаме основно тази категория, докато състезанията в сериите Футбол 2 по 2 ще ги обсъдим в отделен вебинар с детайлно разясняване на правилата. Кои са предимствата на състезанието по роботика? Разбира се, това е образователната инициатива, която помага на малките ученици да се научат да работят в отбор. Защото при тях се наблюдава едно желание всеки от тях да бъде индивидуалист, всяко дете да работи отделно и да се съревновава със своите връстници. Децата трябва да се научат да си помагат, за да достигнат истински финал в реална, жива обстановка, дори могат да се състезават на международно ниво и да се запознаят с характеристиките на Средиземно море и с децата от други държави, които живеят край него. Организацията на състезанието се катализира чрез безплатни, достъпни вебинари и презентации, които са свързани с правилата за провеждане и оценяване. Така се създава не само поколение от ученици, които имат опит в автоматизацията и роботиката, но и започва да се оформя едно активно ядро от преподаватели, треньори, които са обучени в философията на STEM. Въпреки че изглежда като игра, състезанието е замислено от самото начало като разсадник за нови умения на учениците в образователната роботика, в контекста на STEM образованието. Целта е да се подберат мотивирани ученици с необходимите качества, които от своя страна да бъдат пионери на въвеждането на STEM образованието
и занапред във все повече училища в страната. Младите ученици се учат по този начин да анализират и да решават проблеми, да развиват свободно въображението си, да мислят в перспектива, да комуникират свободно помежду си, да се изразяват правилно, да отправят своите послания към публика, да конструират модели на бъдещи продукти с увереност, че тази работа, която те вършат, е иновативна, полезна и ще бъде високо оценена. Когнитивният фон при участието в състезанието води към познаване на двата основни стълба в образователната роботика. Това са конструирането на механични системи и компютърното програмиране. Тук сме посочили подходяща литература по темата, но може да се обръщате към нас и за още източници, статии, информационни продукти на електронната поща, която е посочена в края на настоящата презентация. Да насочи вниманието си и към проектите, които учениците ще трябва да проектират, да изработят, да обмислят, да представят на състезанието. Всеки проект трябва да бъде от една страна иновативен или поне от детска гледна точка. Разбира се, не очакваме за няколко месеца да отгледаме Нобелови лауреати, а също проектите трябва да бъдат базирани на интересен сценарий, който да помогне на детето да изрази своите идеи, да развихри въображението си, да успее да вплете в реалността своите мисли и своите чувства. И разбира се, проектът не може да бъде самоцелен, т.е. той трябва да решава даден проблем или дадена нужда на обществото. В случая да е свързан с Средиземноморието. Проектите трябва да бъдат така представени, че да бъдат разбрани компромисите, през които са преминали проектантите при изграждане на своя продукт. Коментира се дали избраното решение е най-добро, дали има начин да бъде постигнато повече, дали са включени необходимите автоматизации, дали механизациите и автоматизациите са поставени в подходяща диорама, т.е. макет на ситуацията, в която работят. Например, ако имаме електробус, който превозва пътници в даден курорт, трябва да се създаде макет на съответната част от пътя на автобуса или автобусна спирка. Разбира се, работата на програмния код трябва да бъде проследима и документирана. Не трябва да забравяме и кое е основното мото на състезанието – Средиземно море като извор на живот и култура. Според правилата, проекти, които не са свързани с темата на конкурса, няма да бъдат оценявани. Но самото Средиземноморие е такава амалгама от колоритни идеи и внушения, та смятаме, че всеки от нас, всеки от нашите ученици може да открие своя водещ мотив в работата и да създаде много интересни модели. Представяме ви някои примерни теми на проекти за състезанието, като оставяме и на вашето въображение възможност да се развихрите в всяко възможно направление. Търсят се прости, ясни, достъпни, лесни за изпълнение решения в необходимостта да се подобри качеството на живот на гражданите в региона. Можете да видите и варианти на решения за необходимия хардуер в различни комбинации. Започва се с базовите конструктори и комплекти за създаване на механични модели, към които в последствие се прибавят допълнителни компоненти и до 2 компютъра. Софтуерните решения включват различни версии на Scratch и Scratch базирани среди. Целта на настоящата презентация не е да провежда обучение за работа с тези продукти, но всеки от вас е добре дошъл да зададе своите въпроси на имейл адреса, който ще видите в края на слайдовете.
Както споменахме, правилата на състезанието изискват включване на автоматизации при работа на роботи в макетна среда. Тези автоматизации трябва да бъдат поне 3 и ги наричаме алфа, бета и гама. Като към бета автоматизацията се включва и една допълнителна, наречена бета плюс. Нека ги разгледаме малко по-подробно. Алфа автоматизацията е задължително свързана с програмиране и анимирана симулация в Scratch среда. Използва като хардуер роботизирания комплект WeDo или въведение в автоматизацията или базиран на микробит роботизиран комплект. Използва поне един от сензорите на споменатите системи, има набор от позволени механизми, програмира се с Scratch или подобна среда, например MindPlus. Симулацията на автоматизацията се създава на екрана на компютъра с помощта на анимация. Тази стъпка ще я опишем по-подробно малко по-напред в презентацията. Разбира се, програмата се документира с помощта на метода Codorama, който също ще разгледаме малко по-късно. Бета автоматизацията задължително е свързана с измерване на поне една физична величина. Използва се микробит контролер, поне един сензор и поне един от разрешените задвижващи механизми. При бета автоматизациите софтуера също е Scratch или подобна среда като MindPlus или MakeCode. В бета автоматизацията системата прави измервания на една физична величина. Стойността на измерването се сравнява с прагова стойност, която екипа определя, за да демонстрира активирането на автоматизацията. По време на демонстрация на автоматизация данните трябва да се показват графично в реално време на монитор. За първи път тази година се изисква разширяване на бета автоматизацията с още една автоматизация, наречена бета плюс. Задвижващия механизъм на автоматизацията бета плюс се пуска в действие след получаване на сигнала от сензора в бета автоматизацията. Последователността от автоматизации се нарича верижна реакция и с течение на времето ще помогне да се създадат проекти с по-сложни и по-забавни автоматизации. Гама автоматизацията използва като сензор компютърна камера, програмира се с Scratch или подобна на Scratch среда, задейства се, когато камерата извърши някакво разпознаване на изображение или предмет. Използва поне един от разрешените задвижващи механизми. Движението или промяната на обектите в зрителното поле на камерата активира гама автоматизацията и трябва да става без човешка намеса. Важна подробност също е, че две от задължителните 3+1 автоматизации трябва да имат двигател като изпълнителен механизъм. Виждате списък на някои от комплектите, които вие и вашите ученици можете да използвате при проектиране на различни модели и автоматизации. Какво точно разбираме обаче под автоматизация? Това е процес от няколко стъпки. Първо стимул от реалния свят се улавя от електронен сензор. След това програма в процесора обработва получените от сензора данни и накрая се подава команда, която променя състоянието на електронен задвижващ механизъм. Виждате един пример за автоматизация. Нека да дадем и още един. Ако имаме дрон с сензор за наклон върху него и сензорът приема и предава стойности на наклона към централен процесор, така може да се увеличава или намалява мощността на съответен двигател, за да се поддържа хоризонтално положение на дрона. Това е автоматизация. Но ако използваме сензора като джойстик за дистанционно управление на дрона, това не представлява автоматизация. Виждате примера и за този ескалатор. Как се разпознават модели на изображения от снимки на камерата? Дава се команда за действие на електронен задвижващ механизъм
чрез функцията Video Sensing. Тя се намира в менюто Sensing. Scratch може да открие движение, скорост, разпознаване на цветове или взаимодействие с герои, които вече присъстват в макета. Приложението MindPlus предлага и подобрени функции за разпознаване. Споменахме, че ще разгледаме симулацията или проекцията на физическата автоматизация, алфа, на екрана на компютъра с помощта на анимационни графики. Автоматизацията и нейната проекция трябва да бъдат синхронизирани. По време на работа на автоматизацията, входните данни от сензора се използват от симулационната програма, така че действието на механизмите да се показва в формата на анимация в Scratch среда или MindPlus, чрез графики. Да споменем и какво е Codorama. Това е инструмент за представяне на код, чиято основна цел е да улесни предаването на визуалното програмиране. Така се позволява на наблюдателя да има както поглед върху целия код, така и достъп до неговите детайли. По този начин се избягва дезориентация, докато се анализират детайлите на кода. В Codorama наборът от скриптове на всички обекти на програмата се показва в двумерна таблица, наречена анатомия на кода. Представени са и начините на комуникация, а най-отдолу е представен линк за повече информация по темата. Разбира се, трябва да обсъдим и технико-бюрократичните изисквания при подаване на документацията за участие в състезанието. Едно от нещата, които всеки отбор трябва да представи, е свое портфолио или папка, която съдържа следната информация. Улеснено е изпращането на портфолиото. Всичко се случва по електронен път до получаване на потвърждение за участие от организатора. Вече споменахме, че нашите роботи не действат хаотично в произволна среда. Те са част от макет и сценарий. В деня на състезанието на всеки отбор ще бъде отредена работна площ от приблизително 1,5 м на 1,5 м на 2 метра. Ще има работна маса, а моделът трябва да бъде инсталиран заедно с автоматиката. Алтернативно, екипът може да постави проекта си на пода, стига да не надхвърля границите на работната площ. Има налично захранване, но няма наличен интернет според правилата. Роботизираните системи с възможност за разработване на прецизни конструкции са от тип Lego или Gigo. Като се има предвид това, всички части на конструкцията, които съдържат механична автоматизация или механични части, движещи се с двигатели, трябва да бъдат направени с пластмасови строителни блокове. Останалите части на конструкцията могат да бъдат направени от всеки друг материал, като пяна, хартия, метал, дърво. Всичко, което е необходимо, за да се създаде един реалистичен макет. В деня на състезанието отборите ще имат време да инсталират макетите и автоматизациите си, както и помощните материали, които са им необходими. Препоръчително е проектите да бъдат разделени на части, които могат лесно да се пренасят, сглобяват и разглобяват след края на състезанието. Журито има ограничено време за оценяване на всеки отбор. Обикновено се прави компромис между броя на отборите и общото налично време за оценка. Примерно времето може да бъде 7 минути на отбор, от които една голяма част, например 5 минути да бъдат за презентация, а оставащото време съдиите да използват за задаване на въпроси. По време на оценката екипите трябва да представят своя сценарий, да обяснят каква е иновативната идея в проекта и какъв проблем се решава. Презентацията може да бъде подкрепена с различни изображения или дори кратка презентация на PowerPoint. В атмосферата на екипна работа всеки член на отбора взема думата според ролята, която е изпълнявал в разработването на проекта, представя важни подробности, за които носи отговорност и, разбира се, отговаря на потенциални въпроси от журито. По време на оценката не се допуска помощ от страна на треньора или други външни хора, освен членовете на неговия отбор.
Посочили сме някои примерни критерии за оценяване. Журито може да варира в своя състав от 2 до 5 души. А наградите се обявяват от организатора и могат да бъдат както отборни, така и индивидуални. Бързият процес на презентация и оценяване, самото провеждане на състезанието в един ден, не позволява да се разглеждат на място жалби и да има оспорване на резултати. Няма как отбор преминал в следваща фаза или отпаднал да бъде връщан, друг разместван. В някои категории като футбол 2 по 2 има и случайно разпределение на участниците по отбори. Затова постъпилите оплаквания се анализират и се използват основно за подобряване на следващи издания на състезанието. Да преминем и през стъпките на самото състезание. След регистрация и монтаж на щандовете с проектите на участниците, следва първа фаза на оценяване. Част от отборите преминават във втори кръг, където отново подлежат на проверка и оценка от съдиите. Едва след този кръг се обявяват финалните резултати, победителите и тези, които ще представят своите проекти на международно ниво. Да разгледаме подробно и самите стъпки на състезанието. В избрания ден отборите завършват регистрацията си на място. Получават папка с картите на състезателите и код за групата. Важна подробност е, че този код важи за цялото състезание и не се променя. Учениците трябва да напишат този код на своите карти, в случай, че им бъде поискан, например от членовете на журито. При инсталация на макета всеки отбор използва щанд или работно място, което отговаря на идентификационния номер. Всяка промяна на позицията се одобрява само от ръководителя на организационния комитет. Кодът на отбора ще остане същия, дори ако има някаква промяна в експозицията. Примерно има състезатели, които не могат да достигнат до някои от местата или се налага макетите им да бъдат поставени в друга част от залата. Кодът на отбора ще остане същия, а екипите могат да направят своите настройки и тестове, докато процеса на оценка започне. Споменахме, че оценяването се извършва на две части. В първата част се подбират по-добрите отбори, които продължават напред в класирането. Отпадналите състезатели могат да си тръгнат. Оценени ученици могат да бъдат публика на състезанието, но един представител трябва да остане на техния щанд, за да демонстрира работата на посетителите. Във втората фаза на оценяване се подбират финалните победители в състезанието. Позволено е, ако отборите са твърде много, членовете на комисията да се разделят на оценяващи групи. А отбор, който не е готов със своята презентация, може да помоли да бъде оценен по-късно в реда на отборите. Във втората фаза на оценяване, всички членове на журито трябва да видят и да оценят всички преминали проекти, за да могат да се подберат най-добрите, които ще представляват страната на международно ниво. В заключение, трябва отново да кажем няколко думи за позитивните страни на иновативното обучение в областта на роботиката. Освен, че трупат емоционален заряд и нарастващ опит в областите на конструирането и програмирането, учениците се превръщат от едни пасивни приемници на информация в активни субекти. Те комуникират помежду си, участват като отбор, изследват, анализират информация, която откриват около себе си. От една страна учениците са в ролята на програмисти, а от друга страна са строители и инженери. По този начин те изграждат своя модел не само физически, но и интелектуално. И разбира се, израстват заедно с него. В следващите наши презентации ще се запознаем по-подробно с комплекта въведение в автоматизацията с MindPlus, Scratch, Microbit, MakeCode. Ще обсъдим подробно правилата на категория футбол 2 по 2 и ще коментираме как можем да създадем по две автоматизации.
Това е всичко за днес. Разбира се, с най-голям интерес очакваме вашите въпроси, коментари, препоръки и мнения на електронната поща info@uchitel.bg. Благодарим ви за вниманието и ви очакваме отново.